Получаването на вина с лош вкус и аромат е доста често срещано явление при производството на домашно вино в малки количества. Болестите по виното са причинени от микроорганизми, които могат да заразят вината и съдовете, а дефектите по виното са причина от пропуски в технологията, по която много стопани правят домашното си вино. Здравейте! Това видео ще ви покажа най-честите болести и дефекти по домашното вино и начините, по които може да ги предотвратим. Най-честият дефект по домашното вино, това е миризмата на развалени яйца. Това всъщност е миризма на сероводород, която се получава, ако прекалено дълго задържим виното върху утайката след ферментацията. Утайката, така наречената кал, пада на дъното и има органичен състав, който включва мъртви дрожди, както и много микроорганизми, които, ако не бъдат отделени на време от виното, започват да отделят миризма на сероводород. Сега искам да ви покажа как в домашни условия може да примахнем тази миризма на сероводород от виното. За целта трябва да прехвърлим виното при широк контакт с кислорода. За целта използвам сито. Когато пада виното през ситото, то поема кислород и се освобождава от миризмата на сероводород. Необходими са едно или две такива притакания през широк достъп с кислород. Но ако и това ни помогне, трябва да използваме излъскана до блясък медна ламарина. Цветясване на виното. От това заболяване страдат предимно слабо алкохолни вина, при производството на които сме използвали некачествено или развалено грозде. При цветясването на повърхността на виното се появява белезникава ципа. От началото виното е бистро, но когато ципата започва да се разкъсва, то се размътва. Освен това, алкохолът в болното вино намалява и накрая то става негодно за консумация. Причината за цветясването е широкия достъп на виното с въздуха. Най-сигурното средство за предпазване на виното от това заболяване е редовното доливане на бъчвите. Ако разполагате с съвременен съд от неръждаема стомана за производство на домашно вино, опасността от цветясване на виното е минимално, защото тези съдове имат плаващ капак и надуваемо уплътнение и колкото и малко вино да ни е останало в съда, то няма достъп до кислорода. Знам, че ще има много въпроси в коментарите откъде си купуват тези съдове, затова ще ви оставя отдолу линк в описанието. Ако използвате бурита или бидони за производството на домашно вино, също има начин да го предпазите от цветясване. Единият от начините е като използвате антифлор таблетки. На описанието им е написано точно как се използва. Втория начин да предпазим един непълен съд с вино от цветясване е като си направим една турбичка с две кафейни лъжички калиев метабисулфит и една кафейна лъжичка лимонтозо. Потапяме турбичката за няколко минути във виното и след това я завързваме отгоре да виси над виното. Затваряме добре капака и по този начин предпазваме виното от цветясване. В начален стадий на заболяването виното се лекува, като внимателно се примахва ципата чрез доливане или притакане в друг съд. Като внимаваме да не разкъсаме ципата и тя да влезне в цялото вино. Добре е след тази манипулация виното да се сулфитира отново. Кисването е една от най-опасните болести по вината. Тя най-често атакува слабите на алкохол и бедни на екстракт вина, съхранявани в непълни съдове. Слабо алкохолните вина се получават
от използването на грозде с ниско съдържание на захар. Използването на точни прибори за определяне на съдържанието на захар в гроздовата мъст е от голяма важност за производството на висококачествено домашно вино. В канала ми имам няколко видеа, в които показвам в детайли процеса на производство на домашно вино, така че ако имате въпроси, може да ги напишете в коментарите, а сега да се върнем към темата на това видео. Сигурни признаци, по които много лесно се познават вкиснатите вина, са специфичните мирис и вкус на оцет. Вкиснатите вина не загубват цвета и бистротата си, а придобиват блясък. Причинителят на вкисването превръща алкохола във виното в оцетна киселина. Развитието на болестта започва най-често още по време на ферментацията, когато тя се извършва с плаваща шапка. Голяма роля за разпространението на оцетните бактерии играят и малките винени мушици, винарките, които принасят микроорганизмите от съд на съд. Когато е самото начало, болестта може да се спре чрез добавянето на определено количество от кислител за вино, следва притакане и сулфитиране. Целият процес е описан на етикета на продукта. Лекуването на силно вкиснати вина не е възможно и те са годни само за приготвянето на домашен оцет. Защо домашното ми вино е сладко и защо домашното ми вино е кисело? Това са най-честите въпроси, които получавам в коментарите. Основната причина едно вино да бъде сладко или кисело и ако още в самото начало измерим грешно захарния градус на гроздито, респективно на шарата, повечето захаромери, които продават на пазара, са неточни. За радост вече продават тези оптични рефрактомери, на които може да се доверим. Ще ви оставя отдолу линк в описанието на това видео, откъде може да си купите такъв рефрактомер на достъпна цена. Следващата причина за едно сладко или кисело вино може да бъде една неправилно протекла ферментация. Но това е една доста обширна тема, за която ще направя едно отделно видео. Така че, ако това видео ви е било полезно, оставете му един палец нагоре и се абонирайте за канала, ако все още не сте го направили. Това е за сега от мен. Чао!